Здравейте, приятели! Искали ли сте да имате възможността да споделяте файлове чрез WordPress? Ако да, в този урок ще ви демонстрирам един плагин, който може да осигури такава функционалност. Неговото име е Shared Files for WordPress и в този видео урок ще се спрем над неговата безплатна версия. Ще споменем само и допълнителните възможности, които може да осигури платената версия, но това ще стане в края на този видео урок. Не забравяйте да се абонирате за канала на OptBG в YouTube, по този начин ме стимулирате продължавам да го развивам и да качвам бъдещо полезно съдържание за вас. А сега нека да започнем. Връщаме се в нашия тестови сайт. Плагинът вече е инсталиран и активиран, а това, което виждате, са неговите настройки. Обръщам внимание, че настройките се намират в подменюто настройки, но реално погледнато имате и ново голямо меню Shared Files, от което ако изберете Settings, ще бъдете автоматично пренасочени към настройките в подменю настройки за същия плагин. От Shared Files може да управлявате всички качени файлове от File Management, това ще видим след малко, да добавяте нов от Add New и да съответно да видите другите подменюта. След малко ще се спреме на тези функционалности. Нека сега да видим какво представляват самите настройки. Те са изключително семпли и първата от тези настройки ви дава възможност да изберете подредба или layout. По подразбиране тя е в една колона, всички файлове се подреждат в една колона, но както виждате, файловете тук в този плагин се категоризират под формата на карти. И можете да добавяте и две карти на един ред, три карти на един ред, четири карти на един ред или да оставите функционалността по подразбиране. В случая ще оставя функционалността по подразбиране. Можете да променяте височината в пиксели на всяка карта, може да определяте бекграунда или фона на всяка карта, като имате възможност да избирате между прозрачен, който е по подразбиране, бял или светлосив. Може да сменяте фонта, т.е. шрифта на всяка карта, като може да избирате между шрифта по подразбиране, Roboto или Ubuntu. Имате възможност да направите шрифта на всяка карта малък, ако поставите отметката в тази кутия. И следващата настройка е свързана с локацията на WordPress. По подразбиране ви дава хинт къде да добавите локацията на WordPress, ако имате проблем с файловете. И тези проблеми могат да бъдат под формата на грешки от тип 404. Ако случайно при опит за изтегляне на файловете получите такава грешка, трябва да добавите директорията, в която е инсталиран WordPress. И тази директория отговаря на примера samdir и отдолу, както виждате, samdir, съответно shared files, категорията и името на примерния файл. Тоест, ако получите грешка 404, просто на място на samdir оставете името на директорията, в която е инсталиран WordPress. В повече случаи не би трябвало да имате проблеми, в момента ние няма да поставяме стойност за тази настройка. И така, следващите опции, които имате, са свързани с иконките на различните файлове, което може да осигурите като сваляемо съдържание. Ще ги оставим в подразбиране, но ако имате иконки, които са под ваш контрол и имате лицензното право да ги използвате, можете да ги поставите тук, като за файл Type Image ви е даден пример как трябва да подходите, качвате иконката в WP Content Uploads, което е медийната библиотека на WordPress и просто поставяте нейния URL тук като стойност. Също може да направите за всичките файлове, които виждате. Не забравяйте да кликнете на бутона запазване, след като сте направили някакви промени, за да запазите настройките. А сега нека да отидем в подменю Share Files и да кликнем на File Management. Аз вече съм качил два файла и това са примерните Word и PowerPoint файлове, които познавате от предните два видео урока. Съответно, когато имате качени файлове, те изглеждат по този начин. В безплатната версия, за съжаление, не може да виждате тези настройки, които са маркирани с Pro. Те са добавени като статистика само за платената версия. Също така, както виждате, за всеки качен файл получавате генериран персонализиран шорткод, който може да поставите някъде. Ако в момента копирате този шорткод и го поставите в, да речем, примерна публикация, ще получите грешка, че той също не е наличен в безплатната версия. Може да поставите обаче URL-а, който ще резултатира в изтегляне. Но по този начин най-вероятно няма да може да се възползвате от функционалността на дизайна на картите на самия плагин. Как може тогава да подходите? Ще видим това след малко, а сега искам просто да обърна внимание, че това меню, в което са листнати всички файлове, които сте качили, прилича много на менюто за управление на статии и страници в WordPress. От тук може да изтривате файл, да редактирате файл, както и разбира се да създадете нов файл от Add New. Обръщам внимание, че категориите, кликам в момента на тях,
са налични също в проверсията. Settings казахме, че ще ви заведе на настройките, които видяхме преди малко. От Upgrade ще имате възможност да апгрейдните плагина към проверсията. Сега ще кликна на Help and Support, като тук получавате кратка информация как може да използвате плагина. И на практика ние ще използваме ето този генерален шорткод Shared Files, който ще листне всички налични карти под формата на файлове, които могат да бъдат изтеглени. Съответно, ако искате да скриете търсачката, която може да се появи при повече файлове, трябва да използвате ето този шорткод. Всичко останало по-надолу, което виждате, е налично в проверсията и ние в момента няма да го разглеждаме. Сега ще избера Add New, за да видите как изглежда екрана за добавяне на нов файл. На практика може да добавите заглавие на файла, от браус избирате файла, който ще качите и той ще бъде качен. Допълнителните настройки не са налични в безплатната версия, затова виждате ето този панел тук. И отдолу имате редактор, който прилича на класическия редактор на WordPress, в който може да добавите кратко описание. Когато сте готови, трябва да кликнете на бутона публикуване и това, което поне аз наблюдавам при моя тестови сайт, е, че в момента, в който кликнах на бутона публикуване, ми се появи предупреждение от браузъра, че текущата страница иска да презареди, съответно мога да изгубя съдържание на нея. И ме питаше дали да остана текущата страница или съответно да я напусна. Това може да звучи объркващо и не знам защо са подходили така от плагина и също така не знам дали това нещо ще се държи по този начин на други браузъри, както и на вашите сайтове, особено ако говорим за сайтове на продуктивно ниво. Но ако случайно получите такова предупреждение, просто кликнете на напускане на страницата и съответно няма да получите никакъв проблем с качването на файла, точно обратно. Той ще бъде качен, ще бъде запазен и вие ще можете да го виждате и управлявате от генералното меню File Management. Ето тук. На практика по същия начин изглежда и екрана при редактиране на файл, но все пак нека да ви покажа, за да видите това. Ще избера предания Word файл, ще кликна на редактиране и както виждате имам възможност да презапиша файла. Тук е дадена локацията Shared Files, ID-то на този файл и съответно неговото име и краткото описание плюс заглавието. Сега, нека да се върнем за секунда в Help and Support. Копираме ето този генерален шорткод и в момента за целите на този видео урок ще демонстрирам как можете да го добавите посредством класическия редактор, като при Gutenberg е абсолютно аналогично, затова просто няма смисъл. Ще избера създаване на публикация. Ще поставя този примерен код тук и ще кликна директно на преглед. В нов таб се визуализира предварителния изглед и както виждате, двата файла, които са качени, са налични с техните заглавия, с техните описания, техния размер, дата на която са качени и съответно ако кликна тук, имам възможност да изтегля този файл. И на практика това е всичко, което касае безплатната версия на този плагин. Сега ще се върна на нейната страница в WordPress.org и само ще ви демонстрирам какво е налично в Pro версията. Имате много допълнителни настройки, те са изброени тук. Може да си ги прочетете сами после, когато пустите тази страница. На практика, закупувайки платената версия, може да постигнете функционалност полуклауд. Защо казвам полуклауд? Защото все пак си говорим за един обикновен WordPress сайт, който има просто допълнителни функционалности. Може би се изразявам грешно, няма значение, мисля, че ме разбрахте. И така, ако някога сте искали да получите ето такава красива функционалност, в която може да споделяте файлове посредством WordPress, този плагин би могъл да ви свърши работа. Ако искате допълнителни настройки, може да помислите за закупуване на неговата платена версия. Това е всичко по този видео урок, приятели. Ако имате въпроси, може да ги отправите по един от начините представяне страница за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата и до нови срещи!